Здравейте! Познайте къде съм! Това е тъмна яма! Никой не може да се измъкне от нея. Само прави така. Не се измъквам. Така, не добягай. Извините. Ципнал съм така да го боря. Тук само искаме така да го направим на... като шахмат. Коли. И сега ще ви покажем какво сме направили с Iron Man. Може още и сега да го видите, но по-подробно ето е сега. Здравейте! Ще го правя половин час. Повече от половин час. С целия клип и паузирането. Може тук на един час. В чайто трябва да направи бяло. Но го направя на силно. Не, бяла повече не харесва. Сигурно следващия клип ще искам с състезание. О, не, аз мисля повече в този сервер на креатив много да не играя. Защото сега креатив малко ми писна. Аз такова нещо отдавна не съм стояла толкова така на креатив имам предвид. Така, ето го. Моят блок. Аз ви го показах, но ето пак. Тук вътре има легло. Там обаче не знам защо нямаше... да. Там легло, нещо като спалня. Тук на първия етаж няма много неща. Има само там две легла и не знам Iron Man ли махнал телевизора. Ами нищо, само като спалня. Третия етаж на мен, лично на мен най-ми хареса, защото има най-много неща. И да ви го покажа и него по-подробно. Че как сега? Ето тук ето тук масичка, тук е нещо като диванче, тук да се хранят, тук съм го представя нещо като шкафчета. Тук печка, печка, тук е нещо като кухня. И така, да ви покажа на Iron Man спауна. Ето го отпред. Тук съжалявам, че тук има лилава вълна така, но тук ми свършва пътя. Това е много тъпо направено, според мен. Защото... баш по 20 милиона. Само е тук е така, да го изравним. Ето тук входът. Ето отгоре остъклен тавана. Той тук е това най-ми изкефи от целия спаун. Направил си и в главата. Ето гледайте, не ви ли прилича едно и също е? Ето тук сложил съндъци, печка, работна маса. Само Iron Man искам да добавя. Можеш ли спана да го запълниш с още нещо по краевете тук, защото целият е празен. То не трябваше толкова голям. Ето тук няма. Ето тук. Да, ти сега ги направи. Я да видя, Да. Да, ама тут е чак такива тъмни. Тук малко заприлича на котка, ама. Ам че тук и така малко се ми заприлича. Опа. Сори. Ще ти щупя зъбите. И това е изобщо спана на Нетко. На Iron Man. Извинявам се. Чакайте да правим. Защо там Iron Man? Защо там тече? Не мога да сложа. Не мога да сложа. Ето тук кошчето си е идеално. Не, аз после мога да ти покажа една идея за кошче.
Аз съм в един сървър, мога да ви покажа моя скин, как съм си го направил. Е така, от купчета, както на креатив е. В сървър има креатив и... Що ма затворила? Ти как? Него тук не става толкова да осветлява нагоре. Бързо осветлява. Но то защо няма като унизи там? Знаеш ли как се правят? Като ние и там. Кажи, кое чака? Ела. Аз бавно го правя. Като и тия. Да. Аз и искам да стане. Но можеш ли да го направиш? Ама то трябва да е скрито ли? Да, отгоре остави дупчици. Така ще ги оставя. Ама трябва не е тук. Чакай, аз знам да го направя. То точно не е по средата, трябва някакси Знам, просто искам. с едно или с две най-много купчета по-надясно. От моя гледна точка. Знам, надясно. А просто не искам. И така, аз да ви покажа моя магазин Shop. Ще автоматично времето тук. Ето, продаваме! Тук картофа не знам защо не е станало. Нищо. Картоф. 10. Ето тук, картоф. 10 броя картофи, $20. 5 торти, $30. Бисквит, 10 бисквити, $7. Рибата, що нямам. Точно оградно. Така, че какво да направя? Че си купувай който искаш, не е нужда да си купуваш всичко. Така, сега 5 риби. По $10. Ето ги, фертите, няма да ги казвам всичките. Тук на цветя. Знам, че брони не се продават, но аз ще продавам. Нямаше, не можа да измисля още какво да продам. И взех, че брони. Ето, тук. Души 100. Малко скъпчко съм ги дал. Но така. Един лък 30, 45 стрели по 30, по 30 стрели по $45. Един меч скъп съм го дал по $500. Диамантен е. И тук нямаше какво да сложа и взех 5 табелки по $15. Ето, само стъпвате на тази плоча и ви се отваря вратата. Няма нужда да цъкате нищо. Ето, тук е шоп. Само за пътно не ми стигна място и взех, че го от другата страна да го направя. Ами, мисля това да е от мен. Iron Man ела при мене. Намери ма, аз съм на много скръшно място. Ела до мене сега. Айде. Пишем спаун. Ето. Какво е? Какво искаш? На F5 го направих. И това беше от мен. Аз бях Нитаер. С мен беше Iron Man. Няма да казвам цифрите. И абонирайте се за нас. Моята страница е Антон Проц БГ, а него Нетко БГ. Абонирайте се за нас. Това беше от мен. Чао!